Формулирам го нещо. Не ме купайте. Хайде, давай. Не ме купайте в храма. Давай назад. Не ме купайте в храма. Давай. Леки чутай. Няма да ни закъсва. Гледайте какво нещо. Полиция вътре в храма. Напуснете храма. Господине, помолих ви един милион пъти. Моля ви, дръпнете се. Вие не можете да бъдете. Ние се Стой си ти от тук, да си взял милиционер човек! Ще ти съдаме милиционерите!